Програмисти разработват софтуер, който ще разпознава недостоверна информация в интернет. Как ще се засичат фалшивите новини в мрежата, разказва Марина Малашева. Преди няколко години публикация във Фейсбук изправя на ногти хиляди майки. Дете е отвлечено в столичен мол. Това става тема номер едно в сайтове, форуми и социални мрежи. Разтревожени родители искат да разберат истината. Не след дълго интригата се разплита. Става ясно, че това е слух. Сега обаче програмистите са на път да разобличат слуховете в интернет. Нещо, което е изтекло по личното пространство, има с неясна истинност, но има голямо социално влияние. И понеже има голямо социално влияние, то може да доведе до масово безпокойство, дори до масова паника. Освен български програмисти, в битката с измамниците в мрежата влизат и специалисти от Великобритания, Германия, Австрия, Испания, Швейцария и Кения. Това, което ще анализираме, е всъщност човека, който го е пуснал. Т.е. какво влияние има този човек, какво е пускал преди. Ще се проследяват и реакциите на потребителите. Когато някой подкрепи или не подкрепи, искаме да дадем някаква достоверност на тази подкрепа. Т.е. дали човека, който го подкрепи, е дал препратка към някаква медия, която е солидна. Макар разработен специално за журналисти, софтуерът, който ще филтрира недостоверната информация, ще може да се използва и от всеки интернет потребител. За новините на Нова, Марина Малашева.